от Националния осигурителен институт. Определени задължения при пенсиониране на професиите, които имат малък хоризонт на трудова заетост, в смисъл работят малко, пенсионират се с високи заплати и тая тежест по обслужването на тези заплати, включително и техните участия в допълнителния, доброволния, нека за допълнителния да говорим пенсионен фонд, т.е. за втория стълб, трябва да бъде приравнено към всички останали. По този начин ще се облегчи Националния осигурителен институт и ще се даде възможност да се преизчислят, като се повишат пенсиите и то съществено. Ние това го предлагаме всяка есен. Вашият бъдещ, ако стане, разбира се, политически съюзник Бойко Борисов, набляга изключително много на борбата с корупцията. Той казва, ние ще вземем парите от сивия сектор, ще вкараме министри в затвора и така нататък. Вие тук можете ли да се изявите по някакъв начин? Защото имате наистина спорна репутация в тази област. От една страна, вие уволнихте половината си правителство и дойдохте тук и казахте, че сте го направили заради съмнение в корупция. От друга страна, не го обяснихте тогава на хората това нещо. И останахте неразбран. Ето какво трябва да се направи със сигурност, което не зависи от съдебната система. Трябва да има система за контрол и за противодействие на корупцията, опряна на усилията на опозицията да критикува управляващите. Така трябва да бъде. Тоест, на паритетен принцип, Комисия за противодействие на корупцията, председателствана от опозицията, същата такава комисия за контрол върху европейските фондове и с критичността на опозицията, трябва да се следят действията на политическите кабинети и включително на администрацията. И няма нужда от съдебна власт, дори няма нужда. Нека тя да си проточва своите процеси за 4, за 5 години. Тя ще ги съди, примерно. Важното е тези хора, за които има основателни съмнения, да бъдат изваждани от изпълнителната власт. А европейски експерти това да бъдат полезни? Не, знаете ли, това е молба към Европейския съюз да колонизира България. Ами да има един политически вод от европейци. Да ни направи 27-ма колониална предпридатък към Европейския съюз. Ама мнозина казват, аман от османско иго, аман от руско иго, дайте по-хубаво да е европейски. Вярно. На хората това им звучи чудесно. Звучи им чудесно да дойдат европейски. Само, че в Европейския съюз няма такива механизми. Европейския съюз не е имперска държава. Тя не може да управлява чужди територии, не може да носи отговорност за това. Поради тази причина, аз вчера гледах заглавието в новинар. Само БСП може да спаси България, казва господин Станишев пред Reuters. Защо изобщо България трябва да бъде спасявана след 4 годишно управление на БСП? Не, той казва от световната икономическа криза, която няма нищо общо с БСП и СДС. Да бъдем коректни. Защо не започна да я спасява още когато бяха първите предупреждения за криза? Не спасяват спасителен план. Не, трябваше да изключи автопилота. Връщаме се към началото на разговор. Трябваше да се смени фискалната политика. Изобщо той трябваше да действа решително. Освен това, той не може да казва БСП ще спаси, след като БСП вика европейски комисари да дойдат да управляват вместо тях и да ги надзирават. Значи, БСП ще спаси, няма да спаси България, БСП ще извика европейски комисари да спасяват България. Това е точното му изречение. Кажете сега честно само, че това е пълно безсилие. Нека да си го кажем директно. Това трябваше да се каже на българските избиратели, трябва да се каже така. БСП и тройната коалиция нямат способност да въведат ред, не могат да създадат организация, не могат да се справят нито с проблемите на обвинението, нито на съдебната система, нито на усвояването на еврофондовете. Трябва просто да дойдат другите, но не европейците, а трябва да дойде алтернатива. Другите може да са десните, може да е синята коалиция, затова след малко може да е ГЕРБ с вас. Кажете сега, защото вие сте, за хората, които ви познават много добре, вие сте изключително голям политик и сте политик, но се правите сега на експерт до известна степен. Какво ще бъде вашето място на следващото управление? Аз не се правя на експерт. Вие сте експерт, но играете тази експертна роля. И казахте даже преди няколко седмици, че се виждате в парламента, така скромно ще седне Иван Костов, ще гледа и ще помага. Първо, голямата ми амбиция е да разбирам от тези неща. Имам уникално съчетание на специална подготовка на докторат по тези въпроси, съчетан с опит на приложение в противодействие на кризи. И през 90-та, и през 96-та година. И 96-та и 97-та. Не може да се отрича такъв опит. Просто това би било... Съчетание уникално между експерт и политик. Къде ви е местото? Наистина експерт.
Тоест, разбирам от тези неща, знам какво трябва да се направи. Всеки, който ще тръгне да отрича това, просто ще изкриви съществено никой не го реалността. отрича. Въпросът е, че вие като че ли, давайки заявка, че ще играете някаква второстепенна роля, отговарям веднага. Следващото управление ни задачават. Това, което трябва да се направи, е да се изработят решения на базата на много дълбока експертиза и да се концентрира воля и решителност, да се получи съгласие, включително на опозицията, защото с национално съгласие се преодолява както политическата корупция, така и кризата. Всички неща стават с съгласие. И БСП ще вкарате в този консенсус, ако вземете властта. Много ми се сърдат в Демократия за силна България, защо започвам да говоря за съгласие. Но целият световен опит е такъв. В момент на големи изпитания се търси политическо съгласие върху точно определена и ясно дефинирана програма. Големия проблем, примерно, на управляващата тройна коалиция, аз нощи им го казах в парламента, че разпиляха енергията на това Народно събрание, където имаше пълна готовност и имаше мнозинство да приеме строги закони срещу политическата корупция в самото начало, където възниква политическата прослойка на самите избори. Има такава воля, отказаха да го направят и то няколкото управляващи елита на ДПС и на БСП. Това Добре, как ще постигнете консенсус тогава с тях, с ДПС и с БСП? Вижте, аз пак повтарям, в Народното събрание в момента има достатъчен брой депутати, които са готови да приемат тези закони от всички страни на политическия спектър. Те са готови да го направят. Разбирате ли? Не отговорихте на въпроса. Искам да кажа, че има хора подкрепящи силно и вярващи, че може да се предприемат законови действия и да започне рибата да се чисти от към главата, откъдето се е вмирисала. Не отговорихте на въпроса как виждате вашата роля в следващото управление на България. Ето, в изработването на тези решения, намирането на тези консенсуси. Това е най-сложната. А защо не в изпълнителната власт? Това е най-сложната политическа роля. Няма по-сложно от това. Защото ако можеха да направят, аз не случайно ви говоря за разпиляна енергия. Ако някой беше достатъчно опитен, достатъчно широк като поглед на държавник да имаше, в тройната коалиция щеше да види, че на Народното събрание има капацитет, има нагласата и може да приеме драстични мерки срещу политическата корупция. Трябваше да го види и след това да го постигне. Никога не е имало такова нещо. Цялата опозиция да дава добри идеи, след това те станаха вчера по време на дебата и казаха толкова много народни представители с добри идеи. Ами защо тия идеи ще отидат в кошчето? Значи някой трябва да го направи. Това е най-сложната политическа задача. Постигането на консенсуси, премерването, търсенето на баланси, решението на тези задачи, арбитрирането на спорове между управляващи и опозиция, това е най-сложната задача. Кой ще оставите да управлява следващото правителство? Ако вие сте в парламента. Аз видях едно много умно момиче в ГЕРБ, което на вас мога да не ви е харесало, но на мен ми хареса, защото беше дръзко, защото беше информирано вчера на дебата. На дебата. Дори такива хора могат да вършат. Имат ли ГЕРБ експертния потенциал да управляват страната с ваша помощ? Но вие в парламент. Това вече е отговор, очевидно, да. Въпросът е, че ГЕРБ очевидно и снощи показаха, че са много далеч от експертния капацитет за управление на страната. Освен това, аз чух нещо с голяма тревога, едно популистко говорене в полза на изграждането на големите енергетични проекти, например АЕЦ Белене, което е едно от най-вредните неща, които може да се говори в момента. Чух го казано от господин Бойко Борисов. Притесни ли ви това? Притесни ме много, ще кажа защо. Защото за да се построи тази атомна централа, ще струват 7-8 милиарда, които ще се харчат в продължение на 7-8 години. Тази централа сега е ненужна, в края на кризата може да се окаже абсолютно ненужна. Това е наливане на пари в енергийната олигархия в България, което започна правителството на